Движение България на гражданите остава в управлението. Това стана ясно след спешно заседание на партията на Меглена Кунева. Подкрепата обаче е със срок 6 месеца. Движение България на гражданите остава в управлението, като гаранция, че реформите ще продължат. Но няма да издига своя номинация за министър на правосъдието, защото постът и досега не е бил от квотата им. Правото да предложат министър на правосъдието принадлежи на ГЕРБ. Разбира се, ние ще участваме активно в разговора с човекът, който те ще предложат. ГЕРБ ще може да разчита на подкрепата на ДБГ в правителството. Предложението е тази подкрепа да бъде засвидетелствана с декларация от името на целия реформаторски блок. Текстът на декларацията вече е готов и ще бъде обсъден на утрешното заседание на изпълнителния съвет на реформаторския блок. Кредитът на доверие към правителството се засвидетелства за следващите 6 месеца срещу реформи в сфери като правосъдието, образованието и здравеопазването. Ако тази декларация с приоритетите групата на реформаторския блок е подпише, това означава, че този, който е подписал, не е в опозиция. А ако не я подпишат, това вече е тяхно решение, които и да са колегите, които ще го вземат. За новините на Нова и на Гълъбова.